Дело Матис, пълна инжекция с пластмасови колектори, монтаж на газова уредба. Вижте колко компактно е монтирана газовата бутилка. Багажникът остава пространство за багаж. Сега ще покажем монтажът на копчето. Ето къде е монтирано самото копче. Сега да проследим монтажа на самия изпарител газов клапан. Ето тук е монтиран компактно изпарителят, предната част на отпускът на двигателя. И понеже, забележете, е с пластмасови смукачвани колектори, са монтирани две клапи, които предпазват самия колектор, плюс една клапа, която е на капака на въздушния филтър, която също е предпазна клапа. И по този начин автомобилът работи перфектно.